България. Лари Хол Джуниор с номер 22 и с номер 32. Леко крило Никола червено-бяло. Берон е в бяло и зелено. Ще ги различават много добре и двата отбора. Ето сега тук как търси позиция Аарон Джонс. И на една стъпка. На Александър Щерев, който наруши правилата при заслона. Добре раздадоха топката. Николай Николов е само отляво. И за първи път отличава 10 на 8. Когато играеш търпеливо и си изчакаш момента за комбинацията, всичко се получава. Ето го сега така наречената. Сега Макнил също не може да вкара. Видяхте преди малко как смениха. Същитата! Играчите на Кожлов, страхотен гол. Колебание в началото. Тук не може и чадъри да дебнат. Въпросът е обаче да се покриват хората. Те опасностите от далечната стрелба не са пробвали. Топка успя да подаде на Желев. Сега Желев. Теодоров отлично изиграха ситуацията. Стана мис матч. Успея да спечели като гол. Да, това ще бъде чудесно. Всичко помогне на Берой да пътува първото място. Още по-смело Желев. Много хубава стъпка назад. Хубав финт. И тройка и на Тихомир Желев. Той прави заслона на Макнил и излиза на тройката, така наречен пик енд поп. Отскочи леко вляво, получи. Не са вкарвали просто доста отдавна. И това вече не трябва да се допуска три поредни тройки. Центри са и Кожов. И двата отбора стрелят много добре за две точки, като Берой се пропуска. Активизираха се Кожов, играят по-добре. Както каза Васко Кифов, те въпреки загубите, които натрупаха, имат много близки мачове загубени. А разликата за първ път от доста време не сам падна под 10 точки. И отново Милович от крилото и отново тройка за Мили Воен Милович. И още в началото на тази четвърт. Хол сега стреля отново ерфо. Защото Хол... Браво, страхотен пас на Алексиев. Балкански отново е на земята. Единственото хубаво на тази част, че тя свърши след 90 секунди. Пак Милович! Пак забравен! Пак тройка! Какво се случва? Евентуално не дай си Боже загуба. Желев беше длъжен за стрея! И вкара точка! Един Гибсон, Тенрико Николов. Трябва да търсят повече такви в ниския пост. Една стръбата от разстояние както така, но пък защо ли не? Време беше. Боша, пази го Макнил, трябва да играе и на един не става. Пламен Алексиев, Тесия отлично, отлично Алексиев. И сега отново пресечен пас от страна на Хол, който пропуска, но се взима борбата, пропуска още един път. И още един път се взима борбата. От ръцете на Николай Никол. 23 на 22. В последната четвърт и още 91 на 85 за Берое. Изключително